Ангел Бастунов комбинира с Мазан, който центрира ниско по тревата. Шанс и Хебър изравнява резултата. Ето че Георги Николов успява отново да се върне на пътя на гол. Хубавото центриране от Роберт Мазан и доброто движение на Георги Николов. За това говорихме, що се отнася до аванса на Арда, че една ситуация може да изпрати срещата в съвсем различна посока.